Докато знам, нали, то пак е свързано с този тип бизнес. Заповядай. О, пак добри цифри, 69. Колко е това горе-долу? Значи, това е около върче. 40-те на никел плюс 25% от оборота. Аре, батенце, ус. Ус мафия. Искам да говоря с тебе. Идваме една секунда. Тоди, пусни музика. Тоди, моля те, пусни тихичко. Okay. 11-то, 11-то. Добре, панда, няма проблем. Дака вечер. Искаш ли да отидем в офиса? Северус, търчат ти нещо палатката. Искаш ли да отидем в офиса? Може да. Леле, Северус, какво се случва? Да искам да мале, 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 мале. Олеле! Ама това, верно не си ти там при канибалите, нали? Не съм бе, човек, ти луд си. Майко... Майко, мълчай, че си... Е, бах ти изваяния компромат. Накарал е някой да се облече като тебе. Абе, човек, това не е нормално. Скандален. И даже не са му лепнали мустакът моето. Отдали си ли, че е фалшив от... Това от... как се казваш, това магазин? Левчето. Да, бе, човек. Това не е нормално. Ти обаче много обърка, много обърка. Трябваше веднага да кажеш, че тези хора е имало сигнал срещу тях и ти си ги разследвал и те са били мъртво пияни, са повърнали върху панталона ти и тази снимка е точно в момента, в който сменеш панталона. Въобще не трябваше да се оправдаваш. Да, ама значи, човек, като... слушай ме. Малко ми дойде из... Да. Той като започна да се оправдава там за разрешителното за пистолета, тогава трябваше да го изядеш. Значи като почна да се обяснява, тогава е най-слаб. Точно и почва да се опезня за някакви глупости. Аз не знаех, че това се е случило в общината, ама пак малко ми е съмнително. Много точно съм, да. Само неговия документ да е пацакал, останалите документи да не е проблем. Ма да кажем, че е така. Ма не, той адвокат ще потвърди. Той може да е негов човек. Може, не знаем. Макар че след това му задаваше неудобни въпроси. Може наистина да има такъв ключ. Неудобни въпроси. Колко път да са неудобни? Просто го попита да оправи общината. Това не е нормално. Той е кмет 15 години, как няма път да си оправи собственото работно място. И трябва да го оправи, няма как. Една от най-важните неща в града. Скандал, това са прокурори, съдии, адвокати. Ай, изчакай само една секунда да си прата по един смс на шофьорите. Добре. Да, ти даже и шофьор ли имаш, бе? Най-х 6 шофьора днеска. Трябва да найма още 12. Да, кога ще насрочите изборите? Еми, не знам. Трябва да видим сколко тържи, да видим кога ще е възможно за и двамата. То всъщност трябва да е за целия град удобно. Не задължително за вас двамата. Така е, да. Определено ще бъдат оспорвани избори. Много хора в публиката мразеха тунджата, Никел. Да, обаче много хора харесаха тумчета. Ама виж сега, това е политиката. Те си има, да, той си има електорат, все пак е вече няколко, вече колко, 15 години. Той като се окопае, като пусне пипалата и няма шаване. Ай, той не е много възрастен, той на колко години е станал кмет, той не е имал 30. Не знам, нямам никаква идея. Не знам на колко, ма не е много да. Това да станеш кмет толкова мат. Некаква схема 100%. Най-вероятно. Пълна схема. Да, говоря с схема на полицията да видим какво мога направим по този въпрос. Точно така. Малко да го натиснем. Трябва да. Добре, супер. Добре се получи. Хареса ми как стана всичко. Много възпитано беше, много дисциплинирано. Да, така е, между другото. Очаквах да е малко по-голяма улица, но... Нафтара ни изпиха целия алкохол. Какво? Нафтара ни изпиха целия алкохол. Да, трябва утре да викам логистика да зарежда. Еми... Под такова си, нормално. Това ще бъдат много интересни избори, Никел. Така е, да. Така е. Еми... Да го помислим. Добре. Е сега хората на мисъл опочивка. Моя да. Това време тук. Тя докара седмицата. Трябва да се използва това време, да. Да. Добре,
Супер, аз че имам да съблюдавам сеанса, защото тия твоите колеги са ми съмнителни. Оф, не знам, не знам. Добре. Добре, до после. Аз... ще да дойда за работата, обаче излезна една много дълга релица на границата. Огромна. Разбирам. Часове минаха. Работи ли си? Да, работи ми се, да. Много добре. Сега ли искаш да те назнача? Както вие кажете. Ела да се качим на покрива, ела да поговорим с тебе. Нека. Да не е тук в сарата. Много ми падна гласа, дева. Стените имат уши и очи имат. Не, това просто е хубава лятна вечер. И това го има. Да, ще се качим на оне. Много интересно. Твоята кола ли е това? Не. Бах ти яката кола. Имаш много хубав бар имат. Криминално минало имаш ли? Зависи от кой се интересува. Я, остави си телефона на земята, моля. Добре, слушаме сега. Криминално минало имаш ли? Да, ма силно. За полицията нямам. Имаш ли криминално бъдеще? Надявам се да има много дълго криминално бъдеще. Трябват ми шофьори за момичетата. Общо взето ще ги харате по адреси на клиенти. Вие сте техните шофьори, те са вашето алиби. Аз имам малко опит в това. Много добре. Аз съм адвокат. Ако някога имате някакви проблеми, моите услуги за вас са безплатни. Чувал съм за вас. Получава... Нямате загубено дело. Точно така. Имате пълен достъп до всичките ни къщи и складове. Супер, уникално. Работи ли ти се такава работа? Работи ми се. Имаме стартова такса. От 25 000. Това е гаранцията ни. И имаме месечен отчет от 25 000. Оттам нататък имаш гърба, приятелите и алибито да действаш каквото намериш за добре с момичетата, както намериш за добре. 25 000 на ден? На седмица. Седмица? Да. О, добре, супер. И момичетата са вашите менеджери, т.е. работиш с още двама мъже и едно от момичетата. Ясно. Имаш ли приятелчета? Много може да се обаря, имам един балон, който мога да... Ако си намериш приятелчета, с които да сте партия заедно с някои от момичетата, това е най-добрия вариант. Защото сте най-сработани. Но момче ми е така по-близък. Оттам нататък изповядваме определени ценности. Винаги сме изключително елегантно облечени. Никога не мутреем на някакви деца, като ги срещаме. Винаги сме страхотни джентълмени, сме много възпитани. Ако имаме някога някакви проблеми, решаваме ги с дипломация. Ако дипломацията не помогне, идвам аз и аз пробвам моята дипломация. Ако моята дипломация не помогне, провеждаме вендета. Много се радвам, че нашите принципи съвпадат. Много добре. Слушам, господина. Здравейте, аз с страничен въпрос преди малко разговарях с, предполагам, ваш колега или служител. Слушам. За това дали е отворено заведението, но ми възникна едно такава въпрос, тъй като той каза, че са служители тук, исках да ви попитам. При вас търсят ли са работни места? Търсим си, да. Търсим си шофьори. Шофьори. Интересно. Мога ли да ви помоля за малко повече информация, изисквания? Разбира се. Добре, ела. Слушам ви. Аз предварително да се извиня за външния ми вид, но така идвам от работа и за това. Ловец ли сте? И рибар. И рибар. На закона да. Мамата е бал. Разбира се. Господине, вие имате ли криминално минало? Не, аз съм с чисто криминално минало, но кажем, че имам известни затруднения с полицията. Разбирам, имате ли криминално бъдеще тогава? На този въпрос не мога да отговоря точно. Тогава аз не мога да дам повече детайли. Но ако предположим, че да... Тогава започва да ми харесва как водим разговора. Добре, нека споделите повече в такъв случай. Трябват ни шофьори за момичетата. Момичетата ходят по къщи, по адреси, където клиентите ги поръчват. Нужни са им шофьори и охрана. Понякога се случва така, че някой от клиентите си поръчва момиче, но няма пари. Тогава се налага да изнесем някой телевизор, нещо такова. Разбирате ме? Разбира се, да. Те са вашето алиби, вие сте техните шофьори. Нали така? Да. Освен това, аз съм адвокат.
Имам частна практика. Нямам обаче изгубено дело. И от така гледна точка смятам, че е хубаво, че вие ползвате моите услуги безплатно, докато работите за мен. Добре. Също така имате ключове за ванилата, за всичките ни къщи, за всичките ни складове и пълен достъп до тях. Началник, ще събираме ли? Добре. Тоди, провеждам интервю за работа в момента. Десече. Малко по-късно ще се съберем. Основните ценности, случай, които изповядваме, са лоялността, доброто облекло и добрите обноски. Аз не смятам, че хора като нас трябва да бъдат махленци, които му треят. Някой ми извини една секунда. Няма проблем. Ало? Бейте. Моля? Ден. Кой се обажда? Момчето за адвоката. Момче... Звъняли сте ми? Да. Звънях ти. Немах проблеми. Не си си написал името на свидетелските показания? Той целият документ ми ще е озаглавен така. Христо, да. Да, добре. Да. Имам готовно сутре да входираме тъжбата. Може ли да се съберете към 8? Майше, нали ви казах, че едното момче е на Бали? Фак. Колко време е на Бали? Мисля, че утре му изтича. Добре, може ми в петък да я входираме. В такъв случай топката е в теб, аз съм готов с тъжбата, само ми казваш кога се събирате и отиваме да я входираме в прокуратурата. Добре, и ще ви дам останалата част от парите, защото имаме доста голям проблем, но те прица в него, това е проблема. Окей, добре, разбирам. Ще се срещнем и ще ги изговорим тая работа. Не е много удобно да говоря в момента. Добре, няма проблем. Окей, дочуване. Така както няколко пъти тръгнах да казвам, тук имаме ни клиенти, много са го закършили. Много сложно дело. Основните ни ценности са лоялността, добрите дрехи и прекрасните обноски. Аз не смятам, че хората като нас трябва да са някакви деца, които му треят на други деца. Ние сме, как да се изразя, джентълмени. И от така гледна точка решаваме своите проблеми на първо място с дипломация. Ако дипломацията не сработи, се обаждате на мен и аз пробвам моята дипломация. Ако и моята дипломация не сработи, ги съдим. Ако и това не помогне, организирана, дисциплинирана вендета. Ние сме много сериозни, не си поплюваме, но ценим човешкия живот. Не обичаме да стреляме, за щяло и не щяло. Уловката в цялата работа е, че ти ще бъдеш причислен към една от нашите психоложки. Тя ще бъде менеджер на твоя екип, който ще се състои от трима души и психоложката. Всякаква работна комуникация минава през нея, към мен. Всякаква извънработна комуникация, както намерим за добре. Добре. Някакъв тип ограничения има ли към моя личен живот, обвързан с професионалния? Никакъв. Стига да не изпяваш информацията, която си говорим тук. Разбира се, да. Строго конфиденциално. Точно така. В такъв случай можем ли да поговорим за важна точка относно заплащането? Заплащането е всичко, което си изкараш без 25 000 на седмица, които отчиташ на мен. Естествено, възможността ти за изкарване на пари драстично се увеличава, защото имаш гръб, приятели и алиби. Винаги с теб. Оттам нататък не ми отчиташ ни щичко. Добре. И имаме входна такса, която да гарантира твоите сериозни намерения, 25 000. Добре, ами господин, всъщност как да се обърна към вас? Казвам се господин Purple Imp. Господин Имп, в такъв случай мога ли да ви помоля за някакъв вид връзка с вас, да обмисля вашето предложение? Смятам, че е добър старт. Искам отговор сега. Искате отговор сега? Да. Но проблем ли е, че може би парите няма да могат да бъдат събрани в момента? Могат да бъдат дадени утре. Добре, това е доста матова ситуация, господин. Наистина не искам да губя вашето време с умотаване и така нататък, но ми е силно важно да премисля предложението.
Защото не се знае колко добре мога да се справя аз в задачата, която вие ми давате. И не ми се ще да, така да кажем, да накърнявам вашето достоинство като... Не се притеснявай за собствените си възможности. Ние тук възпитаваме култура. Възпитаваме работна етика и дисциплина. Нямам никакво съмнение, че ще се справиш с тези задачи. Момичетата ни са професионалисти и са изключително опитни в работата си. Мале, не мога говоря. Ако кажем, че в момента откажа тази ваша оферта, но съм заинтересован в последствие. Ако си заинтересован, няма да я откажеш. По принцип сте прав. Но... Добре, нека кажем така. Накъде биеш? Изплика, ама че то слушам те. Казвам ви директно. Може би е невъзможно да... Нали, невъзможно е силна дума, но казана по мой начин е невъзможно да приема вашата оферта. Притиснат съм от сериозни хора зад гърба ми, ако ме разбирате. Кои хора? Какви хора? Става дума за... Кажете, дредна групировка, която преди време се беше забъркала с мен. Така. Или по-скоро аз с тях. Така. И фактически, нали, предполагам, господине, вие също пазите конфиденциалност. Няма това нещо да бъде изпяно. Точно така. Но бях принуден да върна, или така да кажем, бях ракетиран за определена сума пари. Така. Които аз все още изплащам. Колко имаш да доизплатиш? 25 000 и горе-долу ми останаха. Значи това е целият рекет. Останали около 10. Но извикай, това не е проблем. Извикай този човек. Кой човек? Който те рекетира. Обади му се, викни му. В момента не знам дали е буден, но ако искате, няма проблем. Само една секунда. Аз ти казвам, ако някой може да реши проблема, е господин Purple Imp. А, и освен това, другия бонус е. Всичките пари минават през фирмата и са чисти. Няма нужда да се доказва происхода им. Разбира се, да, това го предположи. Не виждам някой да вдига телефона. Някой от неговите хора? Само една секунда. Единственият контакт, който ми дадаха, е с него. Ако приемеш работата, твой проблем става мой проблем. Да, така го поставям. Ако приемеш работата, аз ще оправя проблема. Добре, ами... Опа, чакайте да не пречим. Кукумобила! Една секунда. Запиши си телефона ми и ми прати SMS с твоето име. Колко ще я да ти звънна след малко? Аз точно идвам за някои работи. Естествено, че се сещам. Много добър дебат, между другото. Заповядай с мен. Готово. Записал съм ви телефонът. Ще изпратя SMS до имена. Да, изпрати го сега, моля те. Разбира се. Чакам те утре. 8 тук. Шаро, това ли е господина за работата? Да. Как се казваш? Здравейте, приятно ми да се запознаем. Едо се казвам. Едо, аната на като гасу кенан да кода. Цукият те коренай. Нихон курума. Японски не знам. Едо се римува с пъл само че. Да. Не. Ще дойда след малко да обърна внимание. Казах ви, ако има нищо, ако радиото аз излезе. Да не загориш там, на слънце. Пред какът. Иначе как върви бизнесчето? Нагоре ли сме само? Естествено, че сме нагоре. Сам днеска назначавам шофьори да карат момичетата по къщи. А, така. Много адреси има. Нормално. Има работа по този живот. Как е да оттам някакви парички... Очи задлизане. А, че е малко. Или там е само на бакшиши и заработки? Не е на бакшиши и заработки. Ама аз съм такова. Ще ти давам малко отгоре. Не, не се притеснявайте. Естествено, че техните работи винаги минават през ванилата и от тях се отчита. Защото нали се сещаш, че техните пари също трябва да изглеждат чисти? Така е. Макар те, както вие много пъти казвате, че не са от най-чистите. Има ли чисти пари всъщност? Император Веспасиан е първият, който въвежда такси в Древен Рим за обществените туалетни.
Защото той казва, че парите, откъдето и да идват, не миришат. Докато знам, не, то пак е свързано с този тип бизнес. Заповядай. О, пак добри цифри, 69. Колко е това горе-долу? Значи, това са 40-те на никел плюс 25% от оборота. Аре, батенце, ус. Ус мафия. Mm-hmm. Назамо напред и нагоре. Колко като искам... цяло... Слушам, да? Те, слушам те. Не, не, кажи, кажи. Харесва съм си една къща. Къща? Да. Коя къща? Виж сега, аз мога да ти кажа, обаче някой ще намете къкне, сеш ли се? Ага. Сега, те така си мислят, но всъщност тази къща не може да бъде мета къкната. Ага. Смятам, че тази къща драстично ще подобри работата на нашето учреждение, тъй като ще ни позволи да правим пул партита в нея. Ага. И имаме ни 10 куфърчета с пари, които съм готов да ти дам. Ако може да измислим нещо за нея. Еми... По принцип, аз обичам да мисля... Когато имам в присъствието си куфърчета с пари. Особено даже... 10. Да, ако са и 20, ще мисля още по-добре. Ако са 100, ще мисля най-добре. 20 куфърчета, мисля, че е реалната стойност на къщата. Аха. Ще питам дали мога да измислим нещо за 10. За 10? Еми, трябва да видя какви връзки мога да опъна, все пак. Ако, нали, ти имаш копчета пък, ти трябва болтон. Естествено. Малко трудно. Макар, че половин милион да е малко. В смисъл да не е малко пари. Нали, ако искаш да си купиш остров, са малко пари. Не остров, едно имение. Близо до университета. Едно голямо имение. С едни шарени на уни нощем. Да. Сещаш ли се? Сещам се. Може ли да измислим нещо за него или? Еми, трябва да проверя какво е положението там, собственство, това. Пусни го като запитване. По принцип не е, не е невъзможно. Естествено. Знаеш, няма невъзможни неща в този живот. Именно. Въпрос е кой колко е готов да раде и кой колко е готов да приеме. Точно така. Ако можеш да провериш собствениците и да пуснеш едно запитване. Ага. Съм сигурен, че можем да измислим нещо. Естествено. Не ми звучи като нещо, което не е възможно, но пък... Че може да се наложи да добавиш още някой куфърче. Директно за тебе? Не за собствениците. Е. Да, бе, за собствениците. Добре, чакам конкретна оферта. Естествено, знаеш, че аз съм точен. Като кажа толкова, значи толкова. Точно така. Все пак, нали, имам те за приятел, така помагаш ми с кампанията. Взаимно е, радвам се. Да. Което аз го оценявам. Излишно е да казвам, че всичките ми момичета и шофьори ще гласуват за кокотунджета, нали? А, тогава, батенце, само така. Не очаквам по-малко. Излишно е да казвам, че първото частно парти в това имение ще бъде за кокотунджета. А, така. А, със радост ще празнуваме в такъв случай заедно. Дори предизборното парти също може да бъде там, на басейна. Всъщност, има резон. Ако поканяме по-влиятелни, така по-парали хора на такова парти, те съответно ще могат да, нали, вземат правилния избор. Да, нали, да викнат своите хора, да им кажат по една хубава дума, нали, да им помогнат с гласуването. Примерно човека не е решил сега за кой ще гласува и те да му кажат, абе, гласувай за колко, не. Да, тук той... Защото той... всеки глас е значение. Точно така, колкото унжета черпи пиенето. Точно така. Нали, разни сираци, както днеска на такова парти, не биха ни били необходими. О, не, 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 то е частно. По-вип персони, да, по-вип персони. Аз може да си харесам така... Добре, добре, харесам идеята, ми се струва като да ми почеше пак гърба. Аз се обичам като гърба ми е хубаво начезан. Ще бъде най-доброто парти. Трябва ни само една уредбичка там, два хладилника и сме ние. Ага, ага.
Окей, окей. Помислим на този въпрос. Добре, колко? Поможи да мислим. Окей, латенц. Поисках колко тунджата да ни продаде Playboy Mansion-а за 500 000. И съгласили се? След това течение на дебата, каза, че ще пусне запитване и ще ни върне цена. Очаквам да е 600 000. Даваме ги на секундата. Само това ще ви кажа. Топките, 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 топките